Дочки, мне нравится Legendary Star Drop. Значи, привет, го отварам. До сега ми са 6 Legendary, ще съм ги отворил. Чекай. Доби Legendary още еден. От Чоп. Скин ли брал? Брал. Скин. Това ми е на овакво... На... Видете колко брал е има. Гледайте кой ген тук последни. Е, бой. Добре, това веке не ме вижда и чао.